Това е пълната актьорска мобилизация. Ако си го осъзнал това, защото има някога, няма заминава. Но ако си осъзнал това, че това ти е шанса, днес това трябва да го направиш, и после нямам поправителен изпит, трябва всичко да... Петре! Сине! Покажи се! И ако искаш да вървиш, нали, в крак с професията и всичко да е наред, трябва да си тотално мобилизиран. В това отношение е един от най-ярките примери за мен, като дисциплина беше Коста Цонев. Коста Цонев. Ето, виж? Коста Цонев. Да. Той почина в глупости, но беше актьор по отношение на дисциплината на реда железен. Такива да дойде на терена без да знае текста, изключено. Ела тук. Ти не чули какво казах? Мой приятел, неин, и го няма вече между нас, Велко Кънев. Аз, като съм играл с него, в няколко филма сме били заедно, в театър не съм бил и не сме били заедно. Аз играя с него, партнирам му и му се кеф, и му се радвам. И това е едно особено чувство, не можеш да го предадеш. Какъв кеф е с този човек да партнираш? Я го гледам като зрител, гледам като колега участвам. Това беше Велко. А при режисьора пък е Мил Кюрков, който е един от режисьорите, с които най-много съм работил. При него, освен атмосферата, която се създава, той ще ти угоди. Може да му предложиш нещо глупаво, което не става. Но той няма да ти каже, не, стига сега това. Обратно ще каже, добре. И аз съм имал случай в касетата няма лента. Но правиме дубъл, той ме, за да ми угоди на мен. И това фактически ти дава крила и самочувствие, и ти си викаш, това е супер, нали? А това въобще нито се снима, нито нищо, нито пък ще влезе във филма. Такава възможност. Тогава по колко време правихте един пълнометражен филм? По 5-6 месеца? Не. 5-6 месеца правиха руснаците. Точно така. Аз съм участвал в такива продукции и знам за какво става дума. Оркестър без име, при всичките аванти, които сме получили от соцстроя, соцреализма, примерно казват, имаше там един кадър, който машина идваше една да е водоноска. Нимата дето бяхме, там трябва да има дъжд, нали, да върви. И водоноската не може да дойде. Щупена, не мога да днеска не става, утре не става. През това време ние отдъхваме на морето. Къде ти, братче, в такава продукция, в която върши парата, ти ще си позволиш такова нещо? Това е абсурд. Пълен абсурд. Чикова и господин Павлов! Благодаря, лека вечер. Да кажа нещо. Ако съм бил малко изнервен и по-така, Заради мен, нали? да ще прощава това, обаче... Това е нормален работен процес, господин Павлов. И вие прощавайте. Да, иначе пада Ако пулса има нещо. и кръвното и вече.